Много здрав мач. Получил, взял го бак коментар. Ами, развихме мача на две, първото време. Малко загубихме. И игрово надиграха малко, като резултат. То е ясно, че изборяха и до края на мача, но второто по време, така че надиграха на отбора противника. Изпуснахме доста положение, те изпуснаха. Хубав мач. Приятели извън терена, вътре противници. Радък се получи от спора около мача. Какво прилича да сигнете поне до равенството? Ами, преди това, че нямахме изявен вратар. Оливия играч беше вратар. Но не това беше основната причина. Пропуски и малко по-късно влезахме в мача. Може ли Нино да се превърни във вратар? Да го приквалифицирате? Ами, преди това, че вече 2-3 мача пази, може да се утвърди на вратата.